Тук обаче говорим за скотовъци власти по всяка вероятност. Като проблема е, че с това название почва се наричат всички скотовъци. Тоест не само какъвто и да си влахоезичните, но и българоезични, има гръкоезични каракачани, които също се занимават. Значи минават, то става и категориално название, не само етническо название. Да. И нашата историография използва този факт и казва, че като говорят за власт, те имат пред овчари всъщност, а не са власти. Румънската друга страна пък акцентира изцяло на етническия конотация на това нещо. Сега разликата между властите и румънците е, че властите са всички източно-романски групи на Балканите. Тоест власт има за първи път едно предспоменание на границата между Епирия и Македония, където бива Давид. Има в Тесалия, т.е. на границата между Тесалия и Македония, мисля, че беше. Но там втория. Има власт и в момента и в Епир, и в Тесалия. Тесалия Магна Влахия, Велика Влахия, толкова на власт има. И в Македония, Северна република, Северна Македония, и сега има власти някакви. Има и в Дуплишко, българско. Има и власти в Румъния, така наречените дако-румъни. Но това са различни групи, които не са точно един народ, те говорят различни наречия, сравнително рано са се разделили едни от други и са общи, доколкото примерно южните славяни са една общност. Нали? И от които в 19 век, специално тези, които живеят в Карпатски регион, ще бъде изкована румънската нация. Те си етничност, която съществува преди това, но е силно повлияна през модерен период, защото много славянски и в частност български думи, десетки проценти от езика им са изчистени и са заместени с френски думи и се имитира Франция, понеже това е романоязичния, най-близкия, най-културния, най-престижния събрат, така както у нас пък се имитира Русия и се привнася лексика от Русия през същия период. Но там бих казал, че на места на държавата е по-силна, по-изразена, така че румънци не означава автоматично власти през 13 век. Но те са свързани. Но пък те така и